вода. Какво значение събират в себе си тези 4 букви? Може би цяла огромна вселена, наречена човечество или просто живота. Няма човек, който да не започва деня си с вода. Още с раждането в любя. Търсим благотворната и магическа хранина на водата. Сливаме се с нея в една невидима целувка и сякаш този глад прелива в тялото ни, събужда го, подарява му енергия. Хубаво е да ни докосва нежно или просто да ни подарява така кристалната си чистота, а след съприкосновението с нея да усещаме дори как мислите ни грешни са измити. Знаете ли, че в един момент има нещо по-безценно и от най-скъпоструващите богатства в света? Това е простичко, но в същото време велико чудо е водата. Тя ни кара да усещаме оптимизма и жизнелюбието на всяка една частица от тялото ни. Всеки допир с нея, сякаш по-малко ни променя. Приемаме я за част от дома си и често забравяме, че водата е в основата на нормалното ни и съзнателно битие. Ако изгубим този дар на природата, животът на планетата би изчезнал за броени дни. Харесва ни гневният говор или тихия бъртвеж на водата. Обичаме да чувстваме прегръдката й, но и дори сърдито тон да повиши. Тя у нас магия на живота е, че я търсим постоянно и непостоянността и не склони да я простим. Обичаме я като хладно прераждане или ураган не удържим. Търсим я, ако от отчаяние изгаряме или от любов преливаме. Използваме водата в най-важните си моменти от живота си, когато се раждаме, когато празнуваме и дори когато умираме. Даряваме на заживелите и съхнали носимите жеги, растения в градината си, животворна струя хлад. Водката, прозрачна и кристално чиста течност означава облегчение. И за пресъхналото ни гърло и възможност да продължим словата си, свързваме пролета с събуждането на природата, пречистването и обновлението на дома си. А възможно ли е това да се случи без водата? Ще можем ли да усетим дъха на свежест само с скъпите препарати? Вода, не можеш да я спреш. Тя има свои правила и нрави. Изплака облака деня горещ и после бързо го забрави.